Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, не сега имаме Майсел Аркар и продължаваме оттам, дето стигнахме предния път. Единственият проблем е, че аз сейвах играта по тъмно и в момента е тъмно. Така. Оле, мале, нещо падна. Така, шагам да се мърдам, е така да съм от тази страна, за да не закривам тия горе простоти. Така, да намерим къде включа ламбата. Оп, намерих го веднага, добре. Да взема да пия нещо, няма DSD, защото съм жаден. Дедо, остави го, бе, не тялото. Деле, мале, прасе е грозно. Добре, да излезем отвън. Нищо не виждам, нищо не виждам, айто го гаража, добре. Да пустим лампата. Добре. И човек, продължаваме. Да видим докъде стигнахме предния път. Направили сме това, добре. Да го сложим ето така. И да продължаваме. Опа, ланга. Това трябва да е тук, нали? Ня. Опа, да. Така, оле, боже. Така, пичове. Да видим сега. Трябва да е... Не, той е ключ, обаче така. Аха. Да въртим. Абе, няма ли някакъв друг по-такъв зум? Оле! Какво направих, бе? За осветлението изведнъж. Дай светна, вау. Ох, тая муха, бе. Колко е досадна само, нали? Така. Ето ме дали всичко завикнем като хората. Така. Това чудо искам да го мръдна обаче. Леле, мале, бъгдахме нещо. Добре, няма проблеми. Опа, да сломя и капачите нагоре. Сега и него да завием. Това обаче с друг нещо по-голям. Не, по-малък, maybe. О, добре, оцелихме го. Че е хубаво, ако не се бава на ключовете, защото аз не мога да преценя. Това е много далеч, някакво... Не знам как се зумва освен това. А това зум е брутален просто. Може би просто... Ех, това ако клик настава твърде ниско. Добре, Въртим. Леле, мале, чакайте малко, не мърдай. Добре, и последното вълче, някъде от тук трябва да е. Опа, готово. О, айде. Абе, чайте, забих ли го? Абе, я приятел, че е ласт мен. Това. Как да разбира това, дали е завъртяно или не? Нямам идея. Добре, ще го ставим просто така. Ето бе, устрани сме го. Тъй хора сега. Искам да завъртя самия двигател обаче. Така. И сега ще продължим работата от тази част. Пък по-нататък от другата. Така, сега видим какво ни трябва. Трябва да има яко продълговато. Не тръби. Не тия глупости. Да фагове, къде трябва да... Але, толкова е разхвърлено, че... А, ето го. То не се знае какво става. Опа, да. Сега ни трябва май по-малкото. Още по-малкото. Я, това ще стане или не? Добре. Сега тук ни трябва някой от тия. Ама кое ли е? Не се знае. От първия път го целих. Оу, я, добре. Тук има ли вълче? Има някакво голямо. Оле, чакайте. Ей, лампата! Кой изгаси? Оле! Ебе! С тия затъмнения! Аз толкова ли не си плащам? Така, готови сме с това. Трябва да набутаме тия всичките части в едно. Ето това не е от тук обаче, нали? Не. Добре. А тук ли? Оле, съборихме двигател, оле, унищожих колата. О, обърнах всичко! Ох, защо съм толкова куц? Така, как съм мога да го завъртя? Ротейшъна, как става? Да не мале. Добре, пичове, ротейшъна. И така се ротейтва, ама чакай малко са. Добре. Ох, много шивен ротейшън съм направили.
И то еска го изпуснах. Ей! Ей, добре, стой така. Стой така. Какво трябва сега? Не си ли от тука някъде, не? Ти от тука, обаче. Нещо липсва. Ай, давай забарех е това, дето ги съединява. Ох, аз колко съм зле. Така, опала. Я. Да, тук трябва да има болчета, ама ние обърнахме това с... Ей, добре. Кутията с инструментите обърнахме ние. Да видим. Ай, тук нещо... Изпочвам ли съм? Това ми го казва отвътре. Дайте да я завъртим като хората, че така ми е неудобно. Ей, пешо! Включи лампите! Това е от мъничките, ама... Чайте да си изправят, че така не ми е удобно. Ай, така. Въртим. Като не завъртим всичко. Накрая само у нас играта да не ни превърти. Тогава става лошо. Оле, това защо клюмна, бе? Никой не го е пипал. Така. Когато направите веднъж двигател, ще ви е много по-лесно следващия път да го направите, защото ще знаете всичко, освен ако не сте забрани. Касата, глупост. Опала. Няма как да ни... Се, не начи. Опа. И яре, бе. И, да, разкирал, цели го. Штрак. Абе! Аз бе забравих да свърна... Шит. Ай, аз колко съм зле, пичове, сега трябва да развивам всичко. Забравя да сложа ремъка, бе! Тъй, къде си бе, ремъче? Ето те. Ох, той е гава, как го забравих. Ей, аз ги е добре. Пичове, понеже заваля дъжд, се наложи да намаля звука на играта. Але, мале, аз съм много жаден. Така, нека отира да пия малко вода. От какво жад някак толкова, не се знае, аз нищо не съм свършил. Така. Нека пием за здравето. Така, да изпием още едно. Тук има някои... Ето му май да хапна, я да пръвам да ги хапна. Да, хапна го. Леле, това ми свали хънгъра на нула. Оле, мале. Не, дай да си измием, бе, ня. Кво ще кажеш да си измием? Шит. Има ли нещо друго за ядане в хладилника? Хладилника ни е празен, ужас! Еле, fuck it. Добре. Дайте да ходим за туалетна, бе, кво ще кажете? Как си ходи обаче до туалетна? Я да видим. Air Controls с P. Добре, значи. С P. Оле! О май гад, сериозно ли? Така ли е квадратчета, добре. Ама аз не знах, че може извън туалетната. Добре, спри да пикаш. Брат, спри и как си къщата? Не! Не ще разбера да пикае! Какво ми става? Добре, спрях. Ох, най-накрая. О, фак. Добре. Да ни сега, кой сложих ми, кой не сложих ми. Сега трябва съм това. Трябва го завинтим. Опа. Аре, де! Е, как не го оцелих, бе? Е, пешо, не се спря днеска с този ток. Ще сложа още две части само и ще приключвам до тук с епизода, така че да си знаете. Пусни ми тока! Не виждам нищо! Ей, угасна тока. Ай, брат, сериозно ли ще угасне тока, бе? Кара си довърши са клипа! Той паде мрак, абе, аз къща ток имам ли? Ай, сега кой в къщата нямам ток, направо ебо. Добре, кака в къщата ще имам ток, тук няма да имам ток, бе. Така. Добре, я дайте да сведем тука, например, да се надяваме, че там ще дойде тока. Ами, не. Тука, сериозно, тока не ще да идва.
Добре, ако затворим. Аре, брат, затвори се, бе! Аре, Тачуро, не ще се затвори. Штрак, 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 колаче, не ще разштракне като хората и не ще даде тока. Ей, светна лампата! Уууу! Добре, барахме тока така. Сега да видим. Трябваш ми ти! Еса. Само забрех, кой беше първо сега, май беше това добре. И брат ми се... Сети кога да ми спавам и по скайпа като животно. О, добре, оцелихме го. Не, бат Георги, задушавам се, пусти лампата. Мисля, че не съм забравял нищо. Аз ти прегледам клипа после като го едитвам и ще видиме. И тази част последната, тара торчето. Опала, леле мале, как го закачих. Ева вас си пара. А брат, това защо, защо е така? Вечай, бе, тат, не трябваше ли да по друг начин? Уоу! Я, няма да ви неса. А, ей така трябваше ка си, бе. Ми дай пада, ма имуно мръсна. Така да ми сега. Ей, така. Добре. А то изобщо това съм винтваше ли се, аз не помня са. А да, и тук, и тук, и тук има, добре. Е са. Ама, дали трябва това или... Ай, добре бе. Какво се правеше са, бе? Забравих. Да му се не види. Е, пичо е голяма работа, ще го направя другия път или ще го направя са като свърпи път, защото нещо не мога сета. Дали това се завинтваше или не се завинтваше, ама... Често казано ми е сета. Ще го пара така един час, после като си гледам клипа ще се сета. Та, до тук ще приключвам с това видео, вече да вам говоря. Надявам се да ви е харесало, ако е така мога харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден бори, чак с мен, ще си видим следващия клип. Бай бай!